Този поздрав е специално от майка и баща, Сидика и Самец, за техните деца Сурай и Семир. За нашите деца, за нашите сърца, какво да ти кажа, златни са Семир и Сурай, единствени са, няма такиви други на света. За нашите деца, за нашите сърца, те са ни живота, радостта, за тях ще се борим, те да са добре, за тях ще работим с двете ни ръце. Никой не разчитах, за да стигна до тука, сами го постигнахме. Никой не оставих с наведена глава в живота и ние се усмихнахме. Няма фамилия като нашата, няма какво да спорим, наша е короната. За нашите сърца, какво да ти кажа, златни са Семир и Сурай, единствени са, няма такиви други на света. За нашите деца, за нашите сърца, те са ни живота, радостта, за тях ще се борим, те да са добре, за тях ще работим с двете ни ръце. Щастливи, усмихнати, красиви, къща голяма и семейство голямо, колко сме уникални. За нашите деца, за нашите сърца, какво да ти кажа, златни са Семир и Сурай, единствени са, няма такиви други на света. За нашите деца, за нашите сърца, фамилия като нашата, няма какво да спорим, наша е корона.